Здравейте! Ние сме Петя и Рая от Мама е тук, сертифицирани обучители по позитивна дисциплина, майки на по 2 броя деца и водещи на обучение и работилници за уверени родители към Мама е тук. През месец декември отделихме много любов, грижа и време за това да подготвим един адвент календар, както е много модерно да се казва. И най-вече Петя тук искам да я похваля, вложи много в изработката му и в посланията за всеки ден. И в това видео искам да си поговорим малко всъщност за грижата за себе си, кой е най-важният човек за мен и други неща. Кой е най-важният човек в живота ти? Правилният отговор. Аз. Правилният отговор е всеки сам за себе си е най-важен и обществото все още ни налага вярването, че първо трябва да се погрижим за всички останали, най-накрая за себе си, иначе сме себецентрирани, егоисти и не знам още какво си там. На първо място е грижата за себе си, на първо място съм аз в моя живот, аз съм центъра на моя живот. Ако не съм аз центъра на моя живот, няма живот. Няма моя живот. И тук правим едно много важно уточнение, да се погрижа за себе си, без това по някакъв начин да наранява някой друг. Грижата за себе си не трябва да е за сметка на някой друг. Но си мислех, понеже ние направихме преди време на такова забавно видео тип интервю. Кой е най-важният човек в живота ти? Децата. Мъжа ми. Мама. Някой. Нали? Някой друг. Така сме научени да вярваме и да мислим. И се замислих тази сутрин, че всъщност в живота на децата ни ние сме най-важните хора. Те без нас, особено като много мънички бебета, не могат да оцелеят. И правилният начин на развитие е постепенното отделяне от майката, съответно и от родителите, от семейството, здравословно постепенно отделяне, в процеса на което нашата работа е какво? Да изградим, да им помогнем те да изградат увереност, самостоятелност, вяра в личните способности и умения. Те да опознаят себе си и да обикнат, да продължават да обичат себе си, защото тях в това ги бива, освен ако не им покажем нещо друго. Да, но ние сме най-важният човек, защото ние ще ги моделираме, ние ще ги определим. Всъщност ние трябва да поставим себе си на първо място и нашия живот да е в баланс и хармония и ние да сме в баланс и хармония с живота си, с това, което се случва около нас, за да може това, което моделираме, да е баланс и хармония. Защото аз много напоследък често казвам, че децата ми са вампири. Енергийни вампири, да. Буквално смучат, искат още и още и още, но те, освен че искат много грижа за себе си и много попиват и всичко останало, не само енергията ни. Скоро пътувахме и станахме в 3 часа сутринта, за да може да сме в 4 на летището, при което аз съм там полуумряла на някаква пейка. Сина ми и дъщеря ми в този момент без нея дивеят, скачат на детската площадка в летището. И аз, как е възможно? Нали, такъв огромен дисбаланс такава огромна разлика между вампира и майка му. Но да, всъщност, според мен много хубава тема поставяш, защото да, ние сме най-важните за тях, за оцеляването им физическото, но също и ние сме хората, които психически ги формират и им дават им дават примера за това какво е да си човек. Mm-hmm. И огромна част от техните заучени реакции те ще придобият от нашите реакции. Mm-hmm. Тоест, те ще направят
особено в стресови ситуации, това е което прави еволюцията с нас, с което ни е помогнало да оцелеем до сега като вид, което помага на всички животни. В стресови ситуации да видиш от по-възрастните, от майка си, от баща си, да се научиш как да оцеляваш. Mm-hmm. И това, което ние правим най-вече в стресови ситуации, ще е това, което ще научат децата ни ще се научат децата ни да правят така, импулсивно. Те не го учат, те го попиват. Копират. Същото, да, копи-пейст. И в този смисъл за мен беше много важно на първо място да осъзная, че аз съм най-важният човек. Наистина, да се науча да започна да го практикувам и да го прилагам и все още ми е трудно, все още търся баланса, защото от едната крайност, в която съм вярвала, че ако поставя себе си на първо място, това ме прави лош човек. Сега съм малко повече в другата крайност, в която се опитвам да отстоя се. Малко като в тинейджърски период съм в момента, нали, закъснял тинейджърски период, в който се опитвам да отстоя себе си вече осъзнато. Онова тогава то било нещо друго. Осъзнато и нали, когато дойде едно детенце, на 30 години се предполага, че вече това нещо трябва да е свършило. Аз вече да съм този стабилен човек, само че аз сега почвам. Така като дойде това дете, което има нужда от енергия, вътрешното ми дете като писне и то, че има нужда от нещо. И възрастния и той писва, крясва обикновено. Така че съвсем логично е да сме в търсене всички на този баланс, къде е средата, кога да отделя време, не да намеря време. Кога да го отделя, то не стои под въпрос. Няма да го намерим. Вече да. Да отделя време да направя нещо за себе си днес, да отделя качествено време с едното дете, с второто, който колкото си има, с партньора, който какъв си има и вече всички заедно. Това е основното в момента в моята глава, като судоку за нареждане. Да, също все още изпитвам тук да отворим любимата ми скоба за грижа за себе си и време за себе си, че това всеки ден или в различни части от денонощието може да изглежда по различен начин, какво решаваме, че е грижа за нас. И в един ден може грижа за себе си да значи да отидеш на маникюр, на фризьор, на том, който на каквото си ходи. И чисто физически да се погрижиш за начина, по който изглеждаш, за кожата си, да си купиш нещо ново. Други дни грижата за себе си да е под формата на това да се погрижиш за дома си, да отметнеш от целия списък в главата си няколко задачки да улекне, ето тук горе, да поулекне положението. Аз много често се шегувам с това, но е много вярно, много така медитативно ми действа да си търкам ваната. Така, Зодия Дева. Штъркел. Но доказано е, че работата с ръце вкарва мозъка в това е вярно. В особени състояния, в които той си нарежда неговите си неща и си върши полезна работа за себе си. А друг ден грижа за себе си може да е наистина да се погрижиш за другите и това да го приемеш, това да ти е приоритет. Тоест, ние трябва да ежечасно, ежеминутно да се запитваме сега от какво имам нужда. Ако видя, че Петя поема дълбоко въздух. Това е въпроса просто. Да. От какво имам нужда в момента? Това е огромна тема, която се надявам така. Това е като малко New Year's Resolution. Какво ще правим до година? Огромна тема за нуждите. Ако аз не се чувствам добре, емоционалното ми състояние ми показва в момента, че има нужда, която не е задоволена. Ако аз се чувствам добре, обратното, има нужди в мен, които в момента са задоволени. И всички нужди, те са вярни, винаги. И в момента може да просто да имам нужда да полегна за 5 минути на дивана, да си кажа това, отделям 5 минути, просто да си почина и след това да стана, да си измия съдовете. Това е пак грижа за себе си. Това, което исках да кажа, аз примерно ние като родители, ако днес аз усещам, че се дразня на всяко малко нещо в децата, че така вече тона се повишава, искам да кажа експоненциално.
Добре. Не знам дали е правилно. При мен не. При мен е... Добре, изведнъж. Това не е Няма се правя, че разбирам какво значи тази дума. Но така, тона го усещам, че се повишава, температурата се повишава в мене, водата започва да ври, кипи и това за мен са моментите, в които аз, ако имам капацитет и се сетя, да се попитам, чакай сега. Значи в момента аз нещо пренебрегвам себе си. В тази ситуация нещо се случва и аз по някакъв начин се пренебрегнала себе си. Гладна ли съм, жадна ли съм, бях ли в тоалетната. Много често това е проблема при мен. Някои от физиологичните нужди не е задоволена. И ако всичко това е окей, да си попитам, добре, сега кое за мен в момента наистина е приоритет. Защото те са ясни всички нужди на всеки, моите, на другите, но кое ще мога да сложа приоритетно, да се погрижа за него, за да ми донесе на мен това спокойствие, от което имам нужда, за да реагирам с по-голям капацитет на ситуацията. Поздравяваме ви с едно на здраве, с сутрешното кафе с мляко. И ви приветстваме да намерите вашите начини да се грижите за себе си, да си направите един списък от 10 неща, които мога сега веднага, като го погледна или като си го припомня, сега веднага да направя нещо, което мен специално ме кара да се чувствам добре, защото на мен не ми носи удоволствие да се търкам ваната, а и аз нямам вана. Но пък на мен, примерно, ми харесва да правя нещо друго, така че то е много индивидуално. Искаш да ти услужа с моите? И след като изгасиме видеото, ще продължим тая тема. Това понякога за мен е било повод да се чувствам зле, когато правя нещо, което общоприето е грижа за себе си, на мен това да ми носи положителни усещания. Си задавах преди въпроса, какво не е наред с мен? То не, че не е наред с мен. Просто аз съм различен тип човек. Това, че на 100 000 човека им е кеф да го правят, това нещо не означава, че не трябва и на мен да ми е кеф. За мен може да удоволствие да си запаля една обикновена чайна среща пред мен и това да ми достави удоволствие. И чувам някой от вас. Не викай, добре, не викай на хората. Но чувам някой от вас, които веднага ще кажат, нямам време за себе си. Mm-hmm. За тези от вас, които нямат време за себе си, искам да ви така приветствам да намерите нещо, в което да си казвате, когато се чувствате зле. Когато имате нужда от време за себе си, просто да си дадете малко емпатия на себе си, да си кажете, добре, Рая, в момента нямаш време нищо друго да направиш, виждам, че ти е трудно, виждам, че се изнервяш, в момента може би нямаме друг избор, давай да го хващаме това и просто бъдете мили поне със себе си, поне се грижете, поне в начина, по който разговаряте със себе си, се грижете за себе си, за тези, които нямат време за други неща. Ако нямате в момента идеи какво може да направите, ние снимаме това видео в края на декември, остават още 10 дни до края на декември, съответно остават още 10 предложения, идеи, които събрахме с Рая и пускаме всеки ден по една. Заповядайте на нашата Facebook страница или в Instagram акаунта ни да си ги откраднете и да си направите вашия топ 10 или 20 списък с неща. Подбрали сме неща, които са лесно достъпни, бързи за изпълнение, елементарни, просто дори в първи момент на някой може да му изглеждат смешни. Това ли бе? Но всъщност, ако това е твоето нещо, ще си го видиш и ще си го запишеш и ще ти носи удоволствие. Не изискват нещо да си купувате, някъде да ходите специално, така че може да си ги вземете за вас. Можете да нямате оправдания да максимално лесни сме ги избрали и достъпни, за да нямаме и ние пред себе си оправдания. Ние заради себе си най-вече го направихме, но решихме, че ще бъде полезно да споделим. Най-малкото, защото те не са предизвикателства, на мен не ми харесва да ги наричам така. Една идея, пречупена през призмата на различни личности, вече става различна и почва да има така дискусия в лични съобщения, в коментари, как всеки си взима за него и това ни обогатява допълнително, носи ни усещане за свързаност, споделеност. Въобще много ни е приятно. Благодарим ви много, че отделихте време за себе си, да чуете какво имаме да ви кажем с Рая. Благодарим ви, че отделихте време и внимание на нас
И ще се радваме да чуем вашите идеи за грижа за себе си в коментари под това видео, на лични съобщения, на имейл. Въобще може да ни пишете под всякаква форма. Също така, ако отделите време, съветваме ви да отделите време да разгледате нашите предложения за грижа за себе си, може да пишете в коментари кое ви е харесало, защо ви е харесало, какво си взимате, как бихте го направили вие в вашия личен живот, не много лично, това, което може да споделите. И ще се радваме да се видим скоро. През новата година сме ви подготвили куп неща, имаме супер много ентусиазъм и любов, остава ни какво да намерим? Време и енергия. Така че на здраве! Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да го харесате, да ни оставите коментар отдолу и да се абонирате за канала ни, ако ви допадаме и информацията, която ви споделяме, ви допада. Благодарим ви, че гледахте и до скоро!